Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал. И новата ни тема, която е по ваше желание. Така разгледах какво сте ми писали като желание за теми. Това, което ми направи между другото впечатление е, че не сте били подробни така какви теми искате и горе-долу до момента успявам да удовлетворя желанията ви, понеже те не са много обстойни. Ако искате, пишете под това видео какви други теми искате да разгледаме. Но така, че да не се повтарят, вижте последните видеа, които съм направила, да бъде нещо различно от тези теми от текущата седмица. Така, значи новата ни тема е бивш или бивша, няма значение от пола, знаете. Какво мисли за теб към текущия момент, ще видим. Как ще действа до 2 месеца от момента, в който гледате видеото, когато и да попаднете на него, и изходяща енергия между вас до 2 месеца. Това ще бъдат темите. Ще имаме въпросите, т.е. темата е ясна. Ще имаме избор 1, избор 2 и избор 3. Помислете си кой е вашият избор, 1, 2 или 3. Препоръчвам на тези от вас, които често избират едно и също, така да се концентрират, да си усетят точно в този момент, кое е тяхното номерче, 1, 2 или 3. Така, и сега ще започнем с избор номер 1. И ще видим какви са посланията. Така, въпросчетата си тук. Да видим кой декс карти. Добре. Така, избор номер 1. Бившият или бившата? Какво мисли за теб към текущият момент? Знаете, че не напомням винаги, че това е обща енергия. Надявам се, че всички, които следят Блеслав, вече го знаят. Обща енергия. Вземете си каквото ви резонира от посланието. Ако имате съпротивление или не ви резонира, значи не е вашето послание. Но бъдете честни със себе си. Какво мисли за теб към текущия момент бившият партньор? Избор номер 1. Вторият ни въпрос е: как ще действа до 2 месеца към вас? Ще има ли някакви действия? Третият ни въпрос е изходящата енергия между вас двамата до 2 месеца. Готови сме. Нека да започнем с прочита. Първо, какво мисли за вас в текущия момент избор номер 1? Така, мили мои, това, което виждаме, че този човек е много зациклил, така да кажем, заседнал в мисълта за вас и в безизходицата какво да прави с тази мисъл за вас. Определено смятам, че ви сте му в мислите на този човек и интуицията му или интуицията и ги води към вас. Обаче имаме тук много напрежение. Много напрежение, много нерешителност, много липса на някаква яснота изобщо как да се подходи към тази ситуация, свързана с вас. Затова казвам, че въпросният човек много е зациклил. Все едно, че е заседнал в средата на един мост, нито напред отива към бъдещето, нито назад се връща към вас. Просто седи там на този мост в средата, като някой слепец, като някой инвалид, който не знае или по-скоро и не може да предприеме някакви конкретни ясни действия за
тази, за процеса, който тече относно вас, т.е. за мислите или за това какво изобщо да прави. Интуицията му се опитва да му даде знаци, опитва се да му даде сигнали, обаче този човек просто е като, както казах, като слепец. Той нито вижда, нито чува, нито разбира, нито усеща. Най-вероятно е тип човек, който изобщо не е пробуден в... и в духовен план дори, просто не си чува интуицията, не си чете знаците, не знае какво да прави с живота си буквално. И смятам, че това тук зацикляне относно мислите към вас. Вие сте заседнали там, обаче все едно просто седите като едно блокажче в главата на този човек, но в същото време не тече никакъв градивен процес в мислите му относно вас. Така че буквално сте просто като едно блокажче, което някъде се е бъгнало системата и нищо не върви там. Но този човек смятам, че като цяло в житейски план е доста така в лоша ситуация и психологически нещо не му е наред в момента. Тоест не се чувства адекватен, така да кажем. Така че, да, вие сте... Не мога да кажа точно, че мисли за вас, защото вие сте там като един блокаж в неговия мисловен процес, но то не е някаква ясна мисъл да тече. Примерно на любов, на страст, на мислене как да се коригира ситуацията. Просто е като циклене. Буквално това е единствената дума, която ми идва в момента, за да ви го обясня. Надявам се, че разбирате какво точно имам предвид. Заседнали сте там в главата му. Вие обаче няма никаква развръзка в неговото съзнание относно вас. Като непробуден човек, ама непробуден не само в духовен план, ами изобщо такъв неосъзнат излиза при избор номер едно. Нека сега да видим и на вторият въпрос. Какви действия до 2 месеца ще предприеме към вас този човек? До 2 месеца виждаме, че така ще бъдат предприети действия за някакъв разговор евентуално, но така като гледам не повече от разговор. Имаме 3 в Pentacles енергията, която ни говори за някакъв вид разговор да бъде направен, но главно пасивно да премине този контакт между вас. Не го усещам като нещо, което да е много градивно. Знаете, аз не разсъждавам върху енергията и картите така, както са по техните значения. Те са опорна точка за мен. Но в случая, ако някой, който, например, знае значенията на картите, ще каже, ама това изглежда сбъднато желание, всичко ще бъде наред. Не, няма да бъде наред. Това е, което усещам, аз се движа по интуицията ми. Просто този човек ще остане много пасивен към вас. И това, че най-многото, което може да случи, е да има някакъв тип комуникация, разговор и то, примерно, трети човек да ви помогне за този разговор. Примерна ситуация ви давам, например, вие да говорите с някой приятел на дадения човек и този приятел да иде като посредник и да каже, абе ти знаеш ли, че срещнах еди кой си, бившата ти или бившия ти, и така, еди какво си се случи, еди какво си говорихме. Тоест, някакъв такъв тип като косвена връзка да стане между вас и оттам някак си да се заформи някаква комуникация. Но не го усещам като нещо, кой знае колко важно, което да се случи, по-скоро повърхностна комуникация, която може да се осъществи до 2 месеца между вас. Сега ще видим и в изходящата енергия. Но до тук нямам кой знае какви добри новини, общо взето в енергията на избор номер едно. Изходяща енергия между вас до 2 месеца. Изходящата енергия между вас е, че е много възможно на някакъв тип събитие или партия да се срещнете, както казах, въпроса с приятеля. Например, казвам ситуацията, която усещам в момента. Да речем, вие срещате някой, който е общ приятел. Този общ приятел отива и казва, примерно аз срещнах бившото ти гадже.
И оттам се завърта някаква комуникация между вас. Просто нещо се случва. И тогава има възможност вече в изходяща енергия, т.е. до 2 месеца може да се случи нещо като разговор. И вече от 2 месеца напред във времето може да се случи събиране на някакво общо парти или пък просто директно да се срещнете на това общо парти, някаква сбирка, рожден ден или нещо такова. И тогава да имате шанс да поговорите и да имате шанс да възобновите контакти, отношения чрез някаква сбирка между приятели или да попаднете на някакво събитие, на което да сте и двамата и чак тогава вече да даде някакъв старт на нова енергия да се даде и вие да, примерно, да поговорите, да осъзнаете, примерно, че ви е приятно да сте заедно и така да бъдете искрени един към друг. Така че до 2 месеца по-скоро няма нещо, което да е окей като добри новини, освен някакъв тип разговор, но изходяща енергия, т.е. от втория месец и напред във времето, до 3 месеца има шанс вие да подновите отношенията си и така да опитате отново, чрез някакво пак влияние на трети лица. Тук говорим за общи познати, общи приятели, общи интереси да ви заведат на едно място, където може да някъде в суматохата, където има много хора и така нещата по-спонтанно да се случат между вас и тогава вече да подновите отношения. Така че има шанс, но ще се случи по някакъв малко по-странен начин. Тоест няма да е фейс-ту-фейс, ами ще бъде с помощта на трети лица или на някакво събитие, или на някаква ситуация, която да ви събере отново. И тук ще ви подчертая енергията с още една карта, изходящата между двама ви до 2 месеца. Дяволът имаме, мили мои, това ще означава голямо привличане така между вас да изведнъж много да се пожелаете един друг, но искам да ви предупредя, че тук при дявола имаме две жени, в случая като изключим пола двама човека. Тук имаме трима човека и тук пак имаме трима човека. Много е вероятно тези отношения да се базират на вмешателство от трети лица, както в положителна посока да ви помогна да се съберете, така и в отрицателна посока за някой от вас може да бъде като формирането на любовен триъгълник или влияния, които за някой от вас може да са в посока да се съберете, за други от вас в посока да ви разделят. Така че каквото ви резонира според ситуацията си вземете. Но имаме тук изходящата енергия на дявола, по-скоро го усещам като сексуална енергия за по-голяма част от вас. Много силна сексуална енергия, изкушение като изходяща енергия до 2 месеца и нататък между вас. Така че има шанс да се съберете и да опитате отново, но имайте предвид, че този човек с тази енергия, която виждам в момента, той е такъв блокиран човек, не само относно вашите емоции, чувства и изобщо взаимоотношения, а фундаментално. Така че много е възможно той да носи тази токсична енергия в живота ви на дявола. Например, да злоупотребява с алкохол, което тук усещам, че може да го има при него като фактор. Или да взима някакви опиати и това нещо носи много негатив във вашите отношения. Тук нещата нито са супер положителни, нито са супер отрицателни. Просто, както се казва, човешки истории всякакви. Така че вземете това, което ви резонира, бъдете предупредени, но да, има шанс нещата да се случат между вас след около 2 месеца и да продължите напред в някаква нова посока и нова енергия двамата. Това е за избор номер 1. Ще се радвам да ми оставите коментари как сте усетили тази енергия и съответно да се абонирате за канала, ако ви допадат видеята на Black Black. Така, сега продължаваме с избор номер 2. Избор номер 2. Започваме с първия въпрос. Бившата, какво мисли за теб към текущия момент?
вторият ни въпрос е как ще действа за 2 месеца към вас този човек. Третият ни въпрос е изходяща енергия между вас до 2 месеца. Тези карти сами се отделиха много рязко, но ще си избера само 2 от тях, за да е справедливо към другите избори. Това ще бъдат така. Започваме. Какво мисли за теб към текущия момент? Мили мой, определено тук говорим за човек, който много мисли за вас. Има да хърмите енергията. Изключително, бих казала и в общ план, фокусиран в това да търси своя път в живота. Очевидно този човек е в някакъв момент, в който има нужда да промени нещо, да промени изцяло живота си. Доста често ми случва напоследък в ридингите да виждам такъв тип енергия. Хората явно от процесите, които се случват и в световен мащаб, енергията е такава, че всеки търси някакво преосмисляне и промяна в живота си. И това е точно такъв тип енергия за този човек, за който питате, вашия бивш или вашата бивша. Опитва се да промени нещо в живота си. Най-вероятно между вас няма никаква комуникация в момент, от гледна точка дори приятелски диалог. Доста откъснате, но не само относно вас, не ми, като цяло в план, приятели, семейство. Имам предвид семейство, бащино и майчино семейство, което естествено не е обвързан. Но говорим за това, че откъснате човека в своя собствен свят и има нужда от някакви много големи промени, които да направи живота си. Има нужда от промени, които да го накарат да бъде щастлив. Той човек не е щастлив, той човек се чувства нещастен и празен. Това е, което усещам тук. И много често мисли за вас. Мисля за вас и то си спомня за вас като някакво съкровище от миналото. Имаме сикса в капс енергията, като някой, който вие дори да нямате комуникация, дори да нямате диалог с този човек, вие заемате място в сърцето му като нещо много мило и скъпо за него. Не просто в любовен план, а просто като в житейски план. Ценен човек, който наистина е бил важен в живота му и все още смятам, че пази място в сърцето си за вас. Това, което виждаме, че той наистина мисли за вас и то много, като за сродната си душа, като за човек, който е много ценен в живота му. Имаме най-тъв капс енергията, аз знам, че правилният човек чака докато аз съм готов. Този човек под някаква форма знае някъде в съзнанието си, е оставил тази мисъл и вярване, че вие го чакате и че вие го чакате докато той намери своя път. И очевидно процесът там тече. Така че да, този човек мисли за вас в текущия момент. Мисли за вас не само в текущия момент, а доста често мисли за вас. И знае под някаква форма, може би вие дори имате телепатични усещания и телепатична връзка, което между другото ми напомня, че преди ваканцията ми си мислех да направя такова видео и скоро ще го направя, дали имате телепатична връзка с човекът, за който си мислите. Скоро го очаквайте, сега се подсетих. Та идеята е, че тук най-вероятно има телепатична връзка между вас, защото много концентрирано усещам, че този човек мисли за вас и сякаш дори ви изпраща посланието да го чакате или пък в себе си вярва, че вие винаги ще го чакате. Някакъв такъв тип енергия имаме тук. Така че на въпроса мисли ли за вас към текущия момент, изключително често и концентрирано, думата концентрирано ми е много така резонираща за този въпрос, концентрирано мисли за вас. Тоест, най-вероятно между вас има телепатия, която ще ми е интересно да ми пишете в коментар дали я усещате така, защото наистина идва такова послание. Нека да видим сега и как ще действа до 2 месеца към вас.
Мили мой, това, което виждаме, че до 2 месеца този човек остава пасивен. Вижте го, той е просто в някаква наистина много, много такава енергия на откъснатост. Откъснатост все едно от света и явно преживява някаква криза, да кажем, дай Боже да е на пробуждане кризата, защото имаме енергията на дявола и Four of Swords, което ни говори, че от една страна този човек може би има много така начин на живот, който го кара да се изсмуква. Това може да бъде както предозиране с работа, както някакъв тип зависимост като алкохол или наркотици. И все едно този човек се опитва да се лекува или да се откъсне от някакъв порочен начин на живот. До 2 месеца не виждам да направи действия към вас, защото той има нужда от някаква рехабилитация все едно на този дявол в живота му. И смятам, че този човек е осъзнал, че има проблеми някакви, може и с хазарт, с наркотици, алкохол, някакъв порочен начин на живот. Може да живее в такава среда, където, примерно, начина му на живот и на работа го изсмукват буквално. И до 2 месеца не виждам да направи действия към вас. По-скоро виждам да прави някакви опити за да си помогне, да потърси пътя си, който ви казах, че търси. Но нека да видим от 2 месеца и нататък напред във времето изходяща енергия, т.е. след 2 месеца, изходяща енергия между вас двамата. Изходящата енергия между вас двамата е първо, че до 2 месеца всеки от вас минава през някакъв собствен път. Вие сте като хора, които се развиват по-отделно и натрупват някакъв вид знания, мъдрост и вървят по своя път, но сами. Обаче това е до 2 месеца и след това излиза да фул енергията, което ни говори като рестарт на отношенията или рестарт на вас самите. Сега ще подчертая тая енергия, за да видя какво точно ни носи като послание, но тук определено този човек, за който вие питате, минава през някакъв силен процес на промяна и опитване да се отскубне и откъсне от някакъв много лош начин на живот или привички, навици, светоглед. Нека да видим изходяща енергия между вас до 2 месеца. Имаме, мили мои, силата и The Fool, което ни говори за някакъв рестарт на отношенията, смелост да започнете нещо от начало. Но тук, честно казано, за някои от вас ще бъде да започнете от начало, като се оттърсите от един от друг и всеки поем по своя път. За други от вас ще бъде някакъв вид нов шанс. Още веднъж ще подчертая тук, за да видя какво точно. Един вид за по-голяма част от хората, какво означава тази енергия. Тая карта така много тръгна да пада силно. Я да видим. Seven of Wands имаме някаква съпротива. Да погледна. Значи, знаете ли какво? Специално за този човек имаме съпротива срещу този дявол. Т.е. срещу това, което той в момента е в процес на осъзнаване, че му пречи в живота и до 2 месеца ще бъде в този процес. Този човек достига до много силни прозрения за себе си, че начинът на живот, който е водил до момента, не е начинът на живот, който ще му донесе щастие в живота. Затова излиза тук в тази енергия, че един вид той знае, че вие го чакате. Но той не е готов да дойде при вас, защото просто знае, че усеща, разбира и знае, че той в момента не е качествен партньор, не е качественият човек, който вие очаквате и който вие заслужавате. Все едно, че се опитва да ви предпази от себе си. И имаме това, че до 2 месеца изходящата енергия и след това, че той се съпротивлява и проявява сила и смелост да мине по този път сам.
И чак тогава, когато нещата се развият в възходяща енергия при него, т.е. отърси се от това, което му пречи да бъде качествен партньор, той тогава ще има смелост да дойде при вас. До тогава все едно излиза, че знае, че трябва ви предпази от себе си, защото няма какво хубаво да даде. Няма с какво да ви зарадва в живота. Нека да видя с още една карта. Имаме The Lovers и Ten of Cups. Мили мой, този човек ще се появи по някое време в живота ви, но няма да е до 2 месеца. Тогава, когато вземе контрол над тези тук негативни неща, които излизат за него. Тоест, вземе контрол над проблемите си, над проблема си. Имаме The Lovers и Ten of Cups, което ни говори за това, че той ще се завърне в живота ви, но честно казано не знам колко време ще отнеме, защото със сигурност ще са повече от 2 месеца. Ще се завърне в живота ви и тогава ще даде това обяснение в любов към вас и ще иска дори за някой от вас да бъдете двойка, която има потенциал за развитие на семейство. Или ако вече сте били семейство, да се върне при вас и да поеме отговорността за това семейство. Но това нещо ще отнеме време. Той в момента или тя осъзнава, че не е качественият партньор. Все едно, че ви защитава от себе си точно такъв тип енергия. Той знае, че няма какво да ви предложи и затова стои на разстояние. И когато се пребори с тези проблеми, които има, тогава да направи смела крачка напред към вас и да ви предложи наистина любовта и обвързаността, която вие желаете. Много интересно се развива тук. Ще очаквам вашите коментари след време как се развива тази история, защото със сигурност тя ще има продължение, но продължението ще бъде, когато този човек вземе контрол над тези порочни неща, които има, когато определи пътя в посоката си, какво иска в живота, когато се пребори с самия себе си. Този човек има път да извърви. И след това, когато си вземе нещата под контрол, тогава ще се върне при вас. Това, което виждам. Други въпроса, вие на каква вълна ще бъдете, когато той се върне при вас? Така. Това беше за избор номер 2. Продължаваме с избор номер 3. Ако това ви резонира, оставете ми коментари, харесайте видеото и се абонирайте за канала. Да видим сега за избор номер 3. Избор номер 3. Какво мисли за теб към текущия момент? Твоя бивш или бивша? След това, как ще действа до 2 месеца? И изходяща енергия между вас до 2 месеца.
Нека да видим какво мисли за теб. О, мили мой, какво мисли за вас? Еми, това, което виждаме, че на този човек му трябва сила и кураж, за да вземе решение да дойде и да ви се обясни в любов или да ви предложи отново да бъдете заедно, едни по-солидни отношения, една по-голяма отдаденост. Но в момента този човек все още не е напълно готов да го направи. Събира сили, смелост и кураж да направи тази крачка. При вас е толкова кратичко това послание, то е абсолютно на 100% така. Значи човекът просто седи и събира кураж, за да направи стъпки и действия към вас. Това е в мислите му, как вие толкова сте обсебили съзнанието му, че чак имате такова непреодолимо влияние върху неговите ден, нощ, мисли, действия. Абсолютно, но просто в момента все още събира така смелост да направи действия, за да дойде да ви се обясни в любов и да ви предложи по-солидни така отношения или подновяване на отношенията, които сте имали. Липсва му кураж, но е в процес на добиване на този кураж. Сега ще видим обаче до 2 месеца ще добие ли кураж. Може да бъдете абсолютно сигурни, че този човек ви обича и че куража е единственото, което му липсва, за да направи смели действия към вас и да бъдете заедно. Така, как ще действа до 2 месеца? Е, този кураж. До 2 месеца пак седи в тази енергия, погледнете на раздвоеност, да го направи ли, да не го ли направя. Какъвто и да е вашия случай, вашия казус, знаете, че този човек доста се плаши от действията, които трябва да направи, за да бъдете заедно. Тук би ви препоръчала, ако вие наистина го обичате и искате да бъдете отново заедно, може би да дадете сигнал, че искате да бъдете, нали, отново с него или нея, защото това, което плаши този човек най-много е, че вие ще го отрежете. Тоест, че той ще дойде при вас, ще ви се обясни в любов, ще ви каже, че искате заедно и вие като една кралица на жезлите ще му ударите един меч и край на историята. Тоест, това тук бих си позволила на вас да ви препоръчам, ако наистина го обичате и искате да бъдете заедно, дайте сигнал, дайте знак, дайте увереност на този човек, защото той, това, което го спира, е, че вие ще го отрежете и ще му кажете не. Някои хора, ако особено е човек с по-голямо его, това нещо им е живото застрашаващо да чуят не или да бъдат отритнати, отрязани, отхвърлени и така нататък. Така че до 2 месеца той няма да направи действия към вас, защото си мисли, че няма да има успех. В момента мисли за вас как да бъдете отново заедно, но пак няма сигурност как да направи действия към вас, няма кураж, защото пак си мисли, че ще го отрежете. Така че тук топката е във вашето поле. Ако искате да бъдете с този човек, просто му покажете, че и вие го искате. Иначе ще си играете на тази игра още много време. Един вид да действам или да не действам, да имам кураж или да нямам кураж, да бъде или да не бъде. И ще си седите и двамата и ще си мислите един за друг, а пък нищо няма да се случва. Така че бих препоръчала на избор номер 3, дайте знак. И изходящата енергия между вас до 2 месеца. До 2 месеца, значи, ако никой от вас не добие кураж да покаже на другия, че иска да е с него, имаме 5 of cups. Седите и двамата, мислите си, мъка, вина, страдание за миналото и нищо. Тоест, ако вие не му дадете знак на този човек, че искате да бъдете с него и той няма да добие смелост, защото ще си мисли през цялото време, че ще го отхвърлите и двамата ще седите, ще страдате, ще си плачете вкъщи и до там свършва хубавата история. Но, ако направите действия, се очертава, имаме смъртта, което ни говори за трансформация на ситуацията, край на тази болка и преминаване към нов етап на вашите отношения. Не случайно, вижте, в този дек имаме мъж и жена, които горят в огън и страст. Така че има реалния шанс вие да горите в огън и страст отново, да загърбите това, което е между вас,
Но ако наистина и двамата бъдете активни, в случая той няма да бъде активен или тя, защото си мисли, че вие не го искате. Така че топката е във вашето поле. Нека да подчертая с още една карта изходящата енергия. Може да бъде възстановена хармонията и баланса, да бъде изликувана миналата ситуация. Вие сте двама човека, които се искате. Въпросът е, че има някаква история тук на егото или на страха един от друг, или на страха от изказването на чувствата, но това нещо може да бъде коригирано до 2 месеца и след това, като намерите хармония, баланс и отново се свържете един с друг по правилния начин. Така че прогнозата е прекрасна, ако проявите инициативност вие конкретно, и ви пожелавам успех в това, защото виждам тук точно такава история, в която и аз ти искам, и ти ме искаш, двамата седим и нищо не правим. Такава е вашата история. Погледнете. The Lovers. The Lovers, вие се обичате. Обаче това, което ви спира, е някаква тъпа причина да не бъдете заедно, буквално казано. Така че очаквайте до 2 месеца, ако вие направите необходимото, да дадете знак и сигнал на този човек, любовната ви история да бъде възстановена и тя да се разгори с нова страст. Пожелавам ви го от сърце, ще очаквам вашата обратна връзка и вашите коментари по тази енергия и най-вече действайте вие, защото това ще ви донесе развръзката в любовен план отново да разгорите вашата история и вашата любов. Пожелавам ви успех, мили мои, това беше за избор номер 3. Харесайте видеото, оставете ми коментар, абонирайте се за канала и до скоро, Blessed Love!